Сега ще направим една балада, за да танцуват най-красивите младеженци и тяхните кумове. И ще разрежем най-красивата торта на младото семейство. Значи, Любо, ти може да свириш, докато младото семейство да разрежат най-красивата торта. Готови ли са младеженците? Същи да няма така работа. Ево на куме! Браво на кума, ето майко, живи слава ми! Може ли малко аплодисменти за най-красивите младеженци? Да се живи здрави и така, както тортата е сладка, така да бъде живота на младеженците. Изпълнен само с сладки и хубави моменти. И сега булката ще извадим парченце от тортата, за да може да се храни славно младеженик. И след това младеженика да нахрани булката. Браво на булката, направи сега река младеженица. Сега може и кумовете да опитат от най-сладката, най-красивата торта.